беше това, което се нарича примадона. Не защото го демонстрираш, защото парадираш или нещо подобно. Нищо подобно, не. Тя беше един много естествен, много нормален човек. Тя можеше да разговаря с всички. Тя никога с нищо не е парадирала. Просто го носеше. С Лиляна Кошлукова се запознахме за първи път, когато моят мъж, който дори не си спомням дали вече ми беше мъж или още не беше, ме заведе на участие в Алианс Франсес на концерт, в който участваха Лиляна, Минко Босев, Лиляна Кисьова, Видин Даскалов и ние двамата. И понеже аз бях един заек, не бях излизала много често на сцена, много се страхувах и като видях тази компания от тези блестящи, известни, обичани артисти, познати навсякъде, всеки ги знаеше тях. И толкова се бях оплашила, че се наложи моя мъж така да ме побутва през цялото време, да ми дава някакъв кораж, но както и да е, справих се. И като свърши концерта, Лиляна пък ме и хареса на всичкото отгоре и между нас прехвъркна някаква такава искра силна. И ние от този момент нататък вече не си спомням кога не сме били приятелки. Ние бяхме през цялото време приятелки, много близки. И като постъпих в театъра, играхме и тук заедно. По концерти из цяла България сме ходили. Обикаляли сме навсякъде с нея. Много общи спомени, а пък когато не бяхме на работа, пак бяхме заедно. Или у нас, или от тях, или някъде навън, но всеки ден. Не знам дали тя се уморявала някога от мен, но аз от нея изключен. Тя беше толкова забавна, толкова духовита, толкова интересна, красива, елегантна. С нея беше толкова забавно, че нито за секунда никога не ми е омръзвало да бъда с нея. Знам много истории за нея и за съжаление нейният живот е изпълнен с много тежки и трагични събития. Тя е била на 19 години на 9 септември. Баща ѝ, който е бил образован човек, инженер, завършил в Германия, е бил кмет на село Церово. И това очевидно за някой е било достатъчен повод, за да го приберат в някакво мазе, където затварят в едната стая него, в другата стая Лиляна и майка й. Цяла нощ го пребиват до смърт. Те цяла нощ слушат неговите викове. И на сутринта той е мъртъв. И тя е чула, всичко това се е разиграло пред нея. И след това, за да се замаскира това долно престъпление, той бива съден от Народен съд вече мъртъв. Можете да си представите. Брат ѝ, младо момче, няколко години по-голям от нея, като вижда каква е цялата работа, решава да избяга в Гърция. И го застрелват на границата. Така че тези трагични събития тя носеше в себе си до край. Аз никога няма да престана да се удивлявам как можеш да преживееш подобни неща и да бъдеш толкова ведър, толкова засмян, с толкова много хумор.
Тя умееше да прави смешки сама със себе си. Тя се подиграваше на себе си по един изключително елегантен и приятен начин. Това много хора не го могат въобще. Тя можеше и беше винаги ведра, никога не се оплакваше, разказвала ни тези неща, защото бяхме много близки. Аз даже не знам дали е споделяла всичко това с други. 3 неуспешни брака е преживяла. Майка й беше единственият човек, който я подкрепеше и помагаше. И един ден, отивайки за кисело мляко, майка й не се върна, защото е блъсна мотор. И майка й почина на улицата. Така че животът е пълен с трагични събития, с едни неуспехи в личния живот, с неразбирателства, с 3 развода. И въпреки това, тя беше ведра, весела, засмяна. Нямаше това клеймо, нали, тогава се смяташе, че е народен враг, щом баща ти е съден от Народен съд, тя би могла да направи световна кариера. Защото нейният глас беше толкова красив, толкова качествен. Тя имаше изключително сценично присъствие. Носеше някакъв аристократизъм, носеше някакъв някакво интелектуално излъчване имаше. Беше красива. И ако не беше толкова много пречено поради политически причини, тя би отишла и на световната сцена, според мен. В един театър винаги има завист, в един театър винаги има някакви интриги, в един театър винаги се правят някакви задкулисни борби, кой ще играе на премиерата, защо и така нататък. Но нейното присъствие в театъра беше безспорно. Няма човек, и сега ако намерите хора от това време, който да отрече обстоятелството, че тя беше примадоната на театъра. Тя беше примадоната, тя беше героинята. И толкова безспорно нещо и всичката завист на света не може да изтрие. Просто не става. Лиляна беше образец, наистина, защото който не е играл оперета, той не знае колко е трудно.
Тя навсякъде, във всяка роля блестеше. Специално прекрасна беше като Ана Главари във Веселата вдовица. Прекрасна беше. Тук този костюм е от второ действие на тази същата оперета, от песента за Виля. Прекрасна Ана Главари беше. Беше прекрасна графиня Марица. Чудесна беше. Беше, тук гледам тази снимка, това е Болота от Синята брада на Офенбах. Прекрасна беше също. Каквото и да пипнеш и какво в... Херцогиня Герлштайн, да, прекрасна беше. Всичко, което е играла. Мисля, че всеки, който е играл, който е пял с нея, който е бил с нея на сцената, ще я носи завинаги в сърцето си. Защото тя беше много, както казах, прекрасна артистка, но тя беше и сърдечен партньор. Тя беше винаги до теб на сцената. Тя не беше така да върви, вижте ме, че ми се чудете каква голяма артистка. Тя играеше, тя контактуваше с партньорите. Затова всички я обичаха. И по-младите партньори, с които е играла. И да не говорим пък за тяхната прекрасна дружба с Минко Босев. Те бяха такава красива двойка. Толкова бяха и двамата красиви, талантливи, отдадени един на друг в изкуството, в живота. Нямаха нищо общо, смисъл бяха приятели, но на сцената бяха толкова достоверни. Така че всичко това, което е минало през тази сцена, не може да не е оставило дълбока диря. Лиляна по принцип беше дружелюбен човек. Тя не беше високомерна, не беше горда, но не мисля, че допускаше много близо до себе си всички. Доколкото си спомням, тя беше близка с Ида Финци, с Петю Щърбанов.
Те бяха много близки нейни приятели, събирали сме се, много прекрасно сме прекарвали, защото и Петю Щърбанов беше един много интересен човек. И Ида Финци с един така фин хумор заредена, с Мариана Коцева сме били. И даже мога да кажа, че Лиляна ме направи приятелка с Ида Финци и с Мариана Коцева, защото тя ни беше харесала по-отделно. И после ни сприятели и ние всъщност дружим и до сега. И когато се събереме трите, няма начин в един момент да не изплува името на Лиляна. Някои от нейните невероятни смешки, някои от нейните приказки, разкази, винаги си спомняме и винаги със смях, винаги с усмивка, винаги с радост. Няма начин да бъдеш с Лиляна и да не се забавляваш. Няма начин. Тя беше едно подвижно шоу. Имаше един такъв смешен случай. Идва тя при мене и ми показва някаква призовка за съда. И викам на съда. Аз няма да отида. Бичета, аз призовка. И пише, че ако не отиде, ще бъде закарана с милиционер. И аз викам, Лилянке, дай да отидем да видим за какво е това нещо. Ще те закарат с милиционер. И отиваме в съда, намираме съответната зала, оказва се, че върви на някакво дело, ще ни викат, сядаме да чакаме. И най-накрая жената извиква Лиляна Кошлукова, делото. Влизаме вътре, какво се оказва? Оказва се, че и съставили акт, че тя има куче. А тя всъщност нямаше куче и не била платила акта и затова се образува дело в съда, защото тя трябва да плати акт за куче. И я питат, казва, вие не сте си платили акта тук, затова е делото, вие трябва да платите. Тя казва, чутка на къде ще плащам, аз нямам куче. Ма вика, как така нямате куче? Не дойдоха ли да проверят? Бе един. Вика, добре, като дойде какво? Вика, имате ли куче? Добре, и вие какво? Пита съдийката. Аз викам, имам 2. И съдийката и двете съдебни заседателки взимат делото и така се похлюпват и почват истерично да се смеят. И я питат, ама, защо така му отговорихте? А тя вика, какво да му кажа? Такъв глупак. И сега съдийките абсолютно не могат, съдийката и двете съдебни заседателки не могат да разберат как така има акт за някакво куче, човек е проверил, тя твърди, че няма куче и най-накрая аз се явявам като свидетелка. И казвам, извинявайте, наистина, но моята приятелка няма куче. Ма вие познавате ли? Викам, ние от 20 не знам колко години сме приятелки, тя няма никакво куче. Ами вика, защо тогава според вас се е стигнало до там да й се състави акт? Викам, нещата са много прости. Нейната снаха, която живее другаде, има куче. И това куче е регистрирано на адреса на нейната снаха и живее с снаха и сина й. И за това се е получило така, че когато снаха й идва, води кучето. Кучето е било видяно от тях и някой е наклеветил, че има куче, но всъщност тя няма куче. Това куче е на снаха и си има съответната регистрация, печати, ваксини и така нататък. Съдийките се скъсаха да се смеят, скъсаха делото, пуснаха ни по живо по здраво, отвънка тази дето вика на вратата, вика,
Толкова години съм тука. Такова смешно дело не бех видвала. Така че с нея все такива някакви идиощини се случваха. И тя си ги разправяше. Живота има, ще се случи, то ви знайте, то ни лучи. Да бих казал смело мнение, то ви княже, той сподема. Значи мога, без съмнение, тогава моето предложение. А не тук има хора. Къде, кажи, къде? След бала с нашите идем там, в Хицинг той върна. Също в Хицинг, там сигурно ще сме нашите две сърца. О, моето е вече ваша принадлежност. Ще говоря вам с нежност. Там го връщам с една жена, сладка тя, и майка с нищо никаква, награда моя ти поклон. Кокетка тя, сега Лиляна беше перфектна домакиня. Просто невероятно. Тя, например, готвеше много хубаво. Правеше великолепни торти. Тя ни събираше за рождените си дни, на 4 октомври, винаги бяхме от тях, и на Цветница, и винаги имаше някакви празеници, някакви великолепни шоколадови торти, които тя правеше. Готвеше много хубаво и беше невъобразима честница. Дома и светеше. Този свят и от всички звезди облестиш. Стела е съдбата в капризна игра и сама с Лиляна ми липсва страшно много. Страшно много ми липсва, защото да имаш до себе си такова ярко присъствие, да чувстваш обичта на такъв човек, защото аз дълбоко вярвам, че тя ме обичаше, защото не са чувствата едностранни. В живота, когато някого обичаш толкова много, това е много пъти взаимно. А и тя ми го е показвала, тя ми е помагала страшно много. Гледаше моето дете, къпеше го и даже един път ми призна, че в много гореща вода го окъпала и се оплашила, защото то много се зачервило и такива разни работи, но тя ми призна години след това. Правих му един много глупав крем от мляко, захар, брашно и какао. И тя ми казваше, да, детето ти е злоядо, защото ти му правиш след този глупав крем. Ти ще видиш сега, аз като му направя. И като се развъртя, прави някакви кремове, бибелтъци, жълтъци, не знам какво направи. Един вълшебен какаов крем, вълшебен. И като го даде на моето дете, и то рече, и не щя да го яде. И се принудих пак с млякото, с захарта, брашното и какаото. Лиляна се радваше на деца. Тя обичаше много деца. Страшно много обичаше деца. И моето дете и до ден днешен, тя я кръсти Лиляничка. Като беше малка, не викаше Лелю Лиляна или нещо такова, викаше Лиляничка. И до сега я помни и я пази в душата си като Лиляничка. С много любов, с много обич, с много топло, красиво чувство.
Лиляна да се оплаква? Никога. Това ме е изненадвало. Аз дори когато не е била добре, когато така не се е чувствала съвсем здрава, аз не помня да се е оплаквала. Тя не се оплакваше. Тя беше винаги ведра, винаги в добро настроение. Или може би не искаше да прехвърля на другите, но не, това и беше вродено. Тя не го правеше на сила. Тя беше извор на хумор, на радост, на топлота, на обич. Защо, о Боже мой, защо, о Боже мой, защо, о Боже мой, защо, о Боже мой, защо? Ах, печено варено, бецо ще се яда, да сълзи най-солени, ногата ще текат. Но що пак, щом настане, кой мен ще успокой, мъжът ми щом го няма. Защо, о Боже мой, защо, о Боже мой, защо, о Боже мой, защо, о Боже мой, защо? И нямаше причини да е недоволна, въпреки всички огорчения, въпреки всички трагични събития в нейния живот. Тя остави ярка следа след себе си. Това е нещо, което не може да не носи удовлетворение. Предполагам, че го е чувствала, защото хората и на улицата я спираха, и я обичаха, и го показваха, и цветя и носиха в гримьорната. Това са неща, които носят удовлетворение. Една такава кариера, едни толкова добре направени роли, толкова много, всичките изиграни и изпяти перфектно, това носи удовлетворение. И мисля, че тя беше удовлетворена. Ви, господине, сте съсанка, крал не сте, а смешна сянка. Никъде не сте посмял. Тази съсвитна мъченица, сигурно нашата е кралица. Никъде не сте посмял. Айде, пина, дути псета, поздравам, добри момчета. Ескареш през своя крал. Мадам, ще имаме скандал. Нали е верно, виж го на какъв е хал. Мадам, ще имаме скандал. Не ми е жал, дори скандал. Не искаше да се самосъжалява. Не, тя не показваше неудовлетворение, но не мисля, че успя да подреди личния си живот, както го заслужаваше. Не можа да намери мъж до себе си, който да я цени достатъчно, да я опора, да бъде до нея в трудните моменти. Така, личният живот си беше една бъркотия. Защо се случи, ме той гълчи, вам грозно ли се струва, че целува? Намирам аз, че е наред и точно вас е кралски ред, че ето той го каза сам, зато и никак не ме е срам. Намирам, че не е било, прието кралство общество. Луда си, сега мълчи, уста, що блещат, затвори. Signor, dia mas, siapa mas, betul pingsan, asesi manieri cavalieri. Da chi se so, che tu sia cosa messo, e caro sana, gospodeš, so zbljal. Малко ти сгреши целувкато. На краля.
Ако сега мога да й кажа нещо, ще й кажа: толкова много ми липсваш, толкова много и толкова много те обичам. И ще те обичам докато съм жива. И докато съм жива ще те нося в сърцето си.